Колко струва едно прекъсване? Колко струва един надменен поглед? Чувствахте ли се застрашен физически? Не съм се почувствал застрашен физически. А защо тогава реагирахте с физическа агресия? Защото думите му бяха вербална агресия. Това, което правите вие в момента, не е ли вербална агресия Не. също? Това Измет е какво, истината. господин Василев? Това са израза на обидни агресията. квалификации. Моля ви да ги спестим в нашето Аз ви студио. моля, като ме каните един път на 10 месеца, да ми позволявате да говоря каквото искам. Извинявайте, обаче, да, само че имаме уважението към нашите зрители. Да. Моля ви и вие да го Вашите имате. зрители искат да чуят истината, госпожо Цънцарова. Направихме тревота на недоверие. Господин Василев, извинявайте. Чакайте, ето пак ми се извинявам. Извинявам ви се, Само защото не ме виждам, че не прекъсвайте носите, на последните 10 минутки, които на имам. напрежение. Не, За това напротив, гледам нося страхотно нежно да се напрежение. отнасям към Да, вас. да. Кастинга за главен редактор приключи. Имаме Така ли? си. Добре. Така че кой ще ни реди вижте. гостите? Не сте вие човека. Като сте били дете, вашите родители не са ли ви учили с думи? Само слабаците бият. И колко струва подигравката с българския народ в национален ефир? Това не е битка с един човек. Това е битка с арогантността. С усещането, че някои са над народа, а други просто фон. Това журналистика ли е или подигравка? Напиши в коментарите какво мислиш за тази Цънцарова